Здравейте! Днес ще ви покажа как работят Taigo оптимизаторите за соларни панели, фотоволтаични модули и каква всъщност е ползата от тях. За целта сме подбрали една наша система, която е от 54 инсталирани модула. На 23 от тях имаме оптимизатори. Това са ето тези 16. Ето тук имаме до комина. Ето тази сграда е малко по-висока, хвърля на тези три сянка, както и тук имаме една височина. Ето тези два модула също са засенчени. Ето тук вече сме в системата на Taigo, която предоставя възможност вие да си нарисувате точното разпределение на фотоволтаичните модули върху вашия покрив или повърхност. А тези в зелено, които са, съответно са с оптимизация, която системата ги разпознава и ни дават съответно данни в реално време, минута по минута, как се справят, напрежение, ток, мощност и така нататък. Първо, за да можем да го гледаме това нещо и да се случи като цяло, на нас ни трябват няколко неща. Първо ни трябва ето това зеленото устройство, нарича се CCA или Cloud Connect Advanced. Това реално е модул, който комуникира с клауда на Taigo и посредством 485 се вързва към ето това устройство, нарича се TAP, Taigo Access Point, което чрез Wi-Fi разпознава всеки един оптимизатор, който е свързан. Може много оптимизатори да се свържат към един таб, но правилото е ето го таба, трябва да бъде равно отдалечен от оптимизаторите и съответно максимум 10 метра от таба може да имаме оптимизатори, за да може да комуникират. Комуникират по Wi-Fi. След като си направите регистрация и се регистрирате устройствата, между другото трябва да имате премиум акаунт, който се заплаща, може да наблюдавате всеки един панел, който има поставен оптимизатор. Ето това, например, е до момента за целия ден, в момента е 16 часа, какво са направили като енергия в ватове. Тук имаме current или ток в ампери, както и напрежение на отворена верига в волтове моментно. Ето от тук може да си ги разтеглиме през целия ден. Например, да вземем на обяд в 12 часа, където е имало малко повече слънце и можем да вземем повече данни. Ето тук, например, какво прави впечатление? Ето този A1, който всъщност ето този панел. Ето този панел. Около обяд този комин хвърля върху него сянка. Сега ще ви я покажа конкретно. Ето по този начин и съответно панела има частично засенчване. Когато той има частично засенчване, какво прави оптимизатор и какво всъщност се случва? Тук виждаме current или ток, а тук виждаме напрежение. Веригата, всъщност ето тук, за да стане по-ясно, имаме изток, юг, запад е С. Веригата всъщност ето я A7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ето това ни е един стринг. Виждаме, че напрежението е относително еднакво в целия стринг. Но какво се случва, когато има засенчване? Тока на засенчения пада рязко и съответно той дава толкова енергия, колкото е според слънцеогряването, което получава. Но това, което прави впечатление, е, че не афектира останалите панели в стринга. Или те продължават да си дават около 30-33 волта на отворена верига DC, но тока им се запазва според слънцеогряването, което получават. Ето 4 ампера, 3,97, 4 и ето тук засенчение има 1,15. И съответно той в края на деня пък, поради постоянното си засенчване, ето какви са му резултатите в края на деня, той е произвел 326 вата, докато останалите имат по 500 вата и нагоре. Съответно по същия начин ето и с южния скат, който тук получава най-малко засенчване този панел и произвежда почти два пъти повече от този долу, който всъщност е ето този панел.
Сянката тук вече се е изтеглила, но в началото на деня 8, 9, 10 часа тук е почти изцяло, ето така пада сянката и е почти изцяло засенчено. Съответно и в края на деня той има по-малко производство от по-малко засенчения. Но пак казваме, цялата верига не е афектирана от засенчването на самия единичен панел. На база на ден или на дневна база има два показателя, които можем да следим тук в портала на Taigo. Всъщност това е Base Solar Energy и Reclaimed. Като Reclaimed е това, което сме спестили, а това, което по принцип би направил панела, това е когато имаме оптимизатор, това, което ни спестява. Или това е около 16-17%. Прави впечатление в дните, в които има по-голям добив. Сега декември месец е с най-ниския добив, съответно и най-малка радиация и слънцеогряване. Колкото е по-голямо слънцеогряването, там където има засенчване, повече оптимизираме енергията и този процент се повишава. Когато примерно имаме облачно време, този процент е под 10, 6-7%, тъй като при облачно време няма слънце, няма какво да се оптимизира. Съответно в месеците от април до октомври края този процент отива и над 20. На годишна база Reclaimed Energy или това, което могат да ви оптимизират панелите с инсталирани оптимизатори и засенчване, може да е до средно около 20% всъщност на годишна база. Така че със сигурност вършат работа. Важното е да са правилно поставени там, където е нужно. Също интересно, ето тук на графиката ясно се вижда при коя част на деня колко е спестената енергия. Но това зависи, разбира се, и от слънцеогряването през тази част на деня. Друго предимство на Taigo оптимизаторите е, че ако разполагате с съвместим инвертор, може да виждате съответно и оптимизаторите в реално време в системата. Ето по този начин при нас излизат и могат да се следят съответно колко вата, колко ампера и колко волта е всеки един от соларните панели в реално време. Оптимизатора е едно добро решение, когато имаме засенчване повече от half cut, т.е. цялостно засенчване на соларните панели. Няма значение дали това е един панел или са няколко панела, тъй като засенчването само на един панел, който е в стринг, в верига с още останали панели, ще афектира представянето и на останалите и ще намали добива драстично в самата верига.